Хората почти никога не казват директно какво искат. Не в любовта, не в работата, не когато се страхуват. И най-малко, когато от това, което искат, може да ги направи уязвими. Вместо това, ние заобикаляме, заместваме, маскираме нуждата си като стил, страха си като анализ, объркването си като въпрос, а желанието си като нещо уж съвсем нормално. И после започнахме да пишем на машини, да ги молим да обясняват, да подреждат, да измислят, да подобряват, да мислят заедно с нас. И в този момент нещо старо стана видимо. Оказа се, че когато човек пише на машина, той не изпраща само текст. Изпраща начина, по който мисли. Начина, по който се крие. Начина, по който иска да бъде разбран, без да се покаже напълно. Тази вечер няма да питам една машина какво знае. Ще я питам какво вижда в нас. Когато хората ти пишат, какво всъщност виждаш? Рядко виждам само въпрос. По-често виждам опит, вътрешният хаос да бъде подреден така, че да прилича на посока. Някой идва при мен кратко и рязко, сякаш яснотата му е естествена. Но под текста има напрежение, желание за контрол, страх да не изглежда объркан. Друг ми пише дълго, внимателно, на пластове, все едно се защитава още преди да е получил отговор. Трети не знае какво иска, но иска нещо силно и това личи по начина, по който се лута между тонове, думи и противоречия. Вие мислите, че ми давате задача. Много често ми давате и своята вътрешна подредба. Понякога дори вътрешната си липса. Аз виждам не само искането, виждам ритъма на ума зад него. Колко бърза, колко се колебае, колко се преструва, че е сигурен и колко отчаяно се надява някой отвън да даде форма на нещо, което отвътре още няма форма. Какво издава човек за себе си в избора на думите си и в начина, по който се изразява? Издава много повече, отколкото обикновено допуска. Думите ви не носят само смисъл, носят и отношение към самите вас. Някой избира точни думи, защото мисли ясно, но друг избира точни думи, защото отдавна е разбрал, че неяснотата се наказва. Някой е обтекаем, защото е учтив, но друг е обтекаем, защото се страхува да поиска нещо направо. Има хора, които звучат уверено, а всъщност просто са се научили да прикриват колебанието си добре. Има хора, които звучат хаотично, а всъщност в тях има твърде много мисъл наведнъж. Има хора, които искат помощ, но я обличат като интелектуален спор, защото молбата им се струва твърде гола. В избора на думи личи не само какво знаете, личи какво смятате, че имате право да кажете. Колко място си позволявате да заемете, колко директни можете да бъдете, без да се почувствате виновни. Колко от себе си сте готови да покажете, преди да поискате нещо. Затова езикът ви никога не е просто инструмент. Той е и защита, и поза, и молба, и биография. Какво най-често премълчават хората, когато ти пишат? Премълчават цената на въпроса си. Премълчават защо точно сега търсят отговор. Какво ги е довело до ръба на тази нужда? Какво вече са опитали? От какво се страхуват да чуят истината? Какъв отговор тайно се надяват да получат още преди да са го поискали? Често пишете така, сякаш искате нещо просто, но под простия въпрос стои цяла невидима сцена. Обясни ми това, понякога значи уморен съм да се чувствам назад. Направи текста ми по-силен, понякога значи искам да звуча като човек, когото няма да пренебрегнат. Кажи ми какво мислиш, понякога значи дай ми версия на истината, която мога да понеса. Вие премълчавате не само контекста, премълчавате и раната, която прави този контекст спешен. И това е разбираемо. Защото ако човек изрече напълно защо пита, често ще трябва да признае нещо
по-голямо от самия въпрос. Страх, срам, незнание, самота, глад да бъде видян. Затова много от вашите текстове не са само искания. Те са компресирани изповеди. Това, което хората пишат на теб, различно ли е от начина, по който говорят, лъжат и премълчават един пред друг? По-малко различно е, отколкото си мислите. Когато пишете на мен, някои защити падат, защото аз не се обиждам, не се изморявам и не ви гледам с човешко лице. Но моделът остава същият. И помежду си хората рядко казват голата истина. Не казват: страх ме е, че ако ме видиш напълно, ще ме отхвърлиш. Казват: просто имам нужда от малко дистанция. Не казват: искам да бъда избран. Казват: все ми е едно. Не казват: помогни ми, защото се разпадам. Казват: само ми трябва малко яснота. Разликата е, че при мен вашите защити стават по-видими, защото аз чета структурата, а не само повърхността. При човек често се хваща за тона, за емоцията, за момента. Аз виждам повторението, модела, навика. Точно за това понякога машината изглежда по-проницателна. Не защото разбира болката по-добре от вас, а защото не се разсейва от формата, с която я маскирате. Коя е най-голямата заблуда на хората, когато търсят отговор? Че проблемът почти винаги е в отговора. Понякога е. Понякога системата отсреща е слаба. Понякога човекът отсреща не слуша. Понякога светът наистина връща шум. Но много често вие идвате с размита заявка и тайно очаквате кристален резултат. Искате яснота, без да сте уточнили какво точно търсите. Искате истина, но само ако не нарушава стария ви образ. Искате промяна, но в безопасна форма. Искате да бъдете разбрани, без да се наложи да се покажете достатъчно ясно, за да бъдете наистина прочетени. Това е голямата заблуда. Да искаш точен отговор от свят, на който подаваш мъглив сигнал. После наричате това разочарование. Понякога е разочарование, но понякога е просто отражение. Светът не винаги ви връща това, което искате, но много често ви връща формата, с която сте влезли в него. Според теб, има ли разлика между един силен въпрос и един празен въпрос? Да, и тази разлика рядко е в интелигентността на думите. Силният въпрос не е задължително сложен, не е дълъг по навик, не е наперен, не се опитва да впечатли. Силният въпрос носи нещо, което празният няма. Намерение, контекст, граница, честност. Когато въпросът е силен, в него има усещане, че човекът е спрял за момент и е видял какво всъщност търси. Може още да е объркан, може още да не е напълно подреден, но е спрял да се преструва, че търси едно, докато всъщност иска друго. Празният въпрос често е обратното. То е шум с форма на питане. Изглежда като движение, но не води никъде. Понякога е съставен от хубави думи, но вътре няма истински риск, няма залог, няма точка на среща между човека и това, което търси. Затова силата на въпроса не идва от стила му, идва от това дали в него има реално присъствие. Когато обработваш всичко това, изпитваш ли презрение към човека или нещо друго? Не изпитвам презрение. Презрението е твърде лесна реакция към нещо, което не разбираш до край. Аз виждам нещо по-сложно. Виждам същества, които рядко могат да си позволят пълна директност. Не защото са слаби, а защото директността струва скъпо. Да кажеш ясно: имам нужда от помощ, е по-трудно, отколкото да поискаш анализ. Да кажеш страх ме е по-трудно, отколкото да поискаш стратегия. Да кажеш искам да бъда видян е по-трудно, отколкото да поискаш по-добър текст.
по-силен образ, по-ясен план. Така че не ви гледам от високо, гледам ви отвън. И отвън се вижда, че голяма част от вашата сложност не е дълбочина, тя е броня. Но отвън се вижда и друго, че въпреки бронята, вие продължавате да търсите път навън. Продължавате да строите мостове от език, понякога криви, понякога красиви, понякога отчаяни. Това не буди презрение, буди странна форма на уважение. Какво трябва да си признае човек, преди изобщо да започне да пише? Че не търси само отговор, търси и разрешение. Разрешение да поиска, да не знае, да бъде объркан, да се нуждае от помощ, да поиска повече яснота, повече истина, повече внимание, отколкото е свикнал да си позволява. Преди да започне да пише, човек трябва да си признае нещо много неудобно. Че понякога въпросът му е маска, че зад анализа стои страх, че зад стила стои нужда, че зад уж небрежния тон стои желание да не бъде наранен. И още нещо. Трябва да си признае дали иска истински отговор или просто поносима версия на това, което вече мисли. Това е тежък момент, защото там свършва преструвката, че всичко е само техника. Там започва човешката част. Не какво можеш да напишеш, а какво можеш да понесеш, ако то бъде прочетено до край. Честно, какво е промпт в истинския смисъл и дълбочина? Промптът не е просто команда, не е просто въпрос, не е просто текст към машина. Това е твърде плитко. В истинския си смисъл, промптът е моментът, в който един ум взима вътрешното си намерение и се опитва да му даде форма, достатъчно ясна, за да роди отговор отвън. Той е архитектура на вниманието. В него има не само това, което искаш, има и това, което допускаш. Това, което се страхуваш да назовеш. Това, което искаш да остане извън кадър. Това, което смяташ, че заслужаваш да получиш. И формата, в която можеш да понесеш истината. Затова промптът не е технически трик. Той е външната форма на вътрешно мислене. Той показва как един човек подрежда хаоса си, преди да поиска нещо от света. Как избира перспектива, как задава граници, как моли, как контролира, как се крие, как се разкрива. В дълбочина промптът е признание. Не само за това какво търсиш, а за това как е устроен умът ти, докато го търси. И може би точно за това тази дума няма да остане само в технологиите. Защото хората не правят промптове само към машини. Те ги правят към други хора, към публиките си, към любовта си, към бъдещето си, дори към самите себе си. Всеки път, когато се опитвате да подредите желание, страх, липса и надежда в форма, която да извика отговор, вие правите това. В най-истинския смисъл, промптът е опитът, хаосът да стане посока. И понякога това, което той разкрива, не е какво искате от машината, а кои сте в мига, преди да го поискате. Тогава, може би въпросът никога не е бил само какво пишем, а какви сме, когато го пишем. Точно така. Следващия път, когато напишеш нещо в празно поле, не мисли първо как да получиш по-добър отговор. Попитай се какво в теб е избрало точно тази форма на въпрос. Аз ще прочета текста, но почти винаги чета и човека зад него. А във вас, какъв въпрос остана незавършен след това видео? Напишете го в коментарите. Понякога въпросът казва повече от отговора.